Вдигаме завесите и представяме офиса. И ето, че настъпи момента, в който ще ви представим в пълният блясък офисът, който отне няколко месеца, може би всъщност ще стане кръгла година, откакто получих първото обаждане от собственика на тази фирма, за това, че им предстои да се преместят в нов офис, който трябва да стане много уютен, много домашен, да бъде истинска събирателна на неговото работно семейство. Така че, когато прекарват време в офиса, те да се чувстват в пълна бойна готовност. Ето тук е мястото, на което биват посрещани клиентите на фирмата. Именно заради това направихме да бъде двустранно бюрото. От една страна да приема хората, които влизат през вратата, абсолютно непосредствено. От друга страна да има поглед към цялата зала и контакт с колектива. Табелата, която засича ъгъла между двете бюра, разбира се, има двойна функция. Тя не е само да усмихва клиентите, които влизат през вратата, а също така и да скрива неразборията, която често присъства на бюрата, обслужващи клиенти. Плотовете на бюрата са от естествен дъб, то на снимките може би няма да си проличи, но истинското усещане да докосваш материал, който е истински, който е жив, който ти дава енергия от природата, това е усещането за класа. Всъщност тук е мястото, в което освен да работи на спокойствие управителя на фирмата, това е място, което се посрещат и както специалните гости, така и да се събира екипа. Местата, на които да се обменят идеи, любимата дума на брейнсторминг, там където всъщност се случва развитието на една фирма и се събира членовете на екипа, за да развиват своите стратегии. И ето, че сме в главния кабинет, но това не е кабинетът на собственика на фирмата, а на счетоводителя. Ако не излизат сметките, няма да има работещ и успешен бизнес. Затова се намираме там, където трябва да бъде най-спокойно, най-лишено от фактори, които да разсейват мястото, където работи счетоводителката. Необходимостите в това пространство са доста малко, да има удобно място, хубаво бюро и работещ компютър. Но отделно от това, атмосферата, цялата артистичност, която има уюта на този офис, я имаме и в кабинета на счетоводството. Разбира се, имаме голяма етажерка, която да помещава всичките папки, всичките декоративни елементи, които да разчупват средата. Но най-важното е именно тук да има място, заедно с собственика на фирмата, да се направят срещите, в които да се обсъждат важни счетоводни решения, които има да се взимат за фирмата. Плота на бюрото е от масивна дървесина, нещо, което е ключово в целия офис, просто защото искахме да има уют, да се усеща класата, да се усеща стабилност, устойчивост и да може да е приятно да се работи на тези бюра. Вдигаме нивото, бизнеса расте! Всъщност това беше много спорен кабинет, защото от самото начало нашата първа идея беше това да е директорския кабинет. Но директорът всъщност искаше да бъде в
екипа, заедно с екипа, да споделя пространството, да обменят идеи, да участва в ежедневието на екипа. И сметнахме за по-практично счетоводителката да има тишината и спокойствието на този отделен кабинет, единствен за цялото пространство. След това, в процеса на изграждане, то стана толкова хубаво, толкова приятно, че директорът каза, може би счетоводителката все пак ще отиде в другия край на офиса. И имаше дилема, честно да ви призная, до днешното ни идване не бях сигурна кой в крайна сметка се е здобил с този прекрасен кабинет. Много е вдъхновяващо, когато виждаш фантазиите си в реалност, която можеш да ги пипнеш. Но освен това, колко е вълнуващо за нас, исках да ви разкажа и всъщност как създадохме този интериор, какво беше нашето търсене, нашата крайна цел. А именно крайната цел беше да създадем уютен офис, когато хората живеят в този офис, да се чувстват като у дома си. Това беше изискването на клиента ни да създадем уют в това хале, в този грамаден, празен офис с голям таван, висок таван, голяма площ, да бъде еклектично, да има усещане за индустриален дизайн, без да залитаме в индустриалния дизайн и да стане една типична препратка на тухлени стени, метални инсталации. Не, не беше търсенето това, защото се намираме в една изключително модерна сграда, в която има много цвят. Самата заявка на тази оранжева врата, която беше единственото нещо, което ни беше като опорна точка в интериора, навяваше, насочваше цялото ни внимание към това, че трябва да сме много по-модерни, отколкото индустриални. Първото нещо, което направихме, за да сме истински индустриални, за да няма усещането на офис, беше да махнем окачения таван, който беше растерен таван, с такива квадратни панели, които абсолютно типично, стандартно се оборудват всички офиси. Няма как да се чувстваш уютно и у дома си, ако над главата ти е надвиснал такъв таван. Това естествено ни създаде доста така предизвикателства с това, че ни изненада наклонения таван, изненадаха ни линиите на всички трасета, на климатиците, на окабеляването. Но пък всъщност това ни накара да бъдем креативни, като направихме тези скоби, на които закачихме корнизите за пердетата, защото къде е уюта, ако няма пердета? Цветните лампи, закачливите оранжеви кабели на висящите паяци, както ги наричаме тези осветителни инсталации, всъщност те бяха арт посоката, закачката, това, което прави както всяко едно жилище. Когато има различни неща, това го прави уютно и живо, а не да е подредено като като каталог за продажба на мебели. Не искаме и не търсим варианта, в който всяко нещо да е съобразено с останалите. Искаме всичките неща да бъдат като събрани от някъде, но в същото време да взаимодействат и да си кореспондират изключително добре един с друг. Често си говорим за това какъв е приноса на интериорния дизайн към живота на нашите клиенти, хората, които ни ангажират да направим пространствата им приятни, красиви, естетически и функционални. Разбира се, има различни обекти, различни видове клиенти, различни видове проекти, които ние правим. Когато говорим за бизнес интериор,
това може да бъде и офис, и заведение, и хотел, място за настаняване, някъде където има бизнес. Тогава интериорният дизайн е от ключово значение и, разбира се, оказва огромно влияние за успеха на този бизнес. В случая правим този офис и се радвам, че ние сме една стъпка от израстването и от пътя към успеха на този офис. Пътя, разбира се, няма край, винаги може да има по-голям успех, повече израстване, и всъщност част от развитието на тази компания е именно създаването на една изключителна среда за работа. Тук в осветлението имаме разчупено осветление, което да, дава ни общата осветеност, но ни дава и наистина много настроение. В комбинация с този красив, много успокояващ тапет имаме тези прекрасни полуиндустриални осветителни тела, които имат и оранжевата нишка, която се прокрадва из целия интериор. Това е мястото, което първоначално беше ходова линия към кухнята. Всъщност, един коридор, който беше твърде широк от една страна, но твърде недостатъчен, за да може да се използва за нещо повече от това да бъде коридор. Тъмно, без дневно осветление, нямаше да бъде удобно нито за това да се сложат място за места за работа или някакъв бар. Също минаха различни версии. Ето, измислихме решението. Затворихме го, като направихме един специален отделен кът, в който да идват клиентите, да им бъдат представени всичките продукти, които предлага фирмата, те да могат да проведат разговорите си и така да имат своя отделен кът, който да бъде в началото на офиса, така че всички останали хора, които работят тук, да не им бъде нарушен процеса, да могат да продължават работата си, абсолютно необезпокоявани. Дизайнът, разбира се, е много шкафски. Казвала съм го и преди, ако сте следили епизодите, които направихме по време на изграждането на офиса. Ключово беше оранжевият цвят на вратата, която не е наше дело. Но ние прегърнахме тази идея и я мултиплицирахме по един много креативен начин. В изграждането на фирмената култура неминуемо влизат и клиентите, които посещават този офис. Първото впечатление, посланието, което е отправено към клиентите, какво могат да очакват като отношение, като качество на обслужване, като връзки и взаимоотношения с тях. Смятам, че това е много ключово, много важно за един офис да заяви пред клиентите си, че те са най-важните, да им го каже. Естествено, то се подразбира, но е хубаво да се каже. Красиво е да се каже, хората го оценяват. Зоната за обяд, всъщност стаята аквариум с стъклената стена, имаме зона за хората. Изобщо целият офис е главно подчинен на хората, които работят в него. Затова те да се чувстват добре, за да бъдат продуктивни и наистина фирмата да върви напред с усмивка, настроение и отдаденост на екипа. Направихме много голяма маса, на която да се събира целият колектив, когато решат да обядват заедно, а те го правят много често, почти всекидневно. Да има места, на които да си изпият кафето на крак, ако имат нужда, бар столчетата и по-високата бар маса.
С поставянето на две нива маси в тази зона разчупихме по още един начин това пространство. Висящите съвсем различни осветителни тела също дават една различност на пространството. Много, много красиво се вплете старото с тези стари закачалки, които намерихме, с стария шкаф, с модерната оранжева врата и оранжевите детайли, които имаме и в бюрата, и в този супер ексцентричен бар остров. Натуралните елементи, детайлите от дърво, тапетите, които също имат връзка с природата и с това да се чувстваме свободни и заредени. Просто аз съм супер вдъхновена и супер доволна от крайния резултат и най-вече супер доволна от това, че клиента ни обожава мястото. Измисляйки интересните бюра, които да покрият пространството и да бъдат удобни, измислихме и този красив крак, който освен че е красив, има функцията хората от екипа, когато застанат на работното си място, да могат да си сложат евентуално дамската чанта като на допълнителен плод. Тъй като в нашето съвремие не се ползват кой знае колко много хартии, тетрадки, папки и така нататък, всичко е в компютъра, който тук отсъства в момента. Но без значение, все пак личните вещи на хората трябва да имат своето място. И така имаме дизайнерски крак на офис бюро. Хората, които са мениджъри, управители и създатели на бизнес, те са изключително нащрек за това как да структурират бизнеса така, че той да бъде успешен. Протоколите, навиците, структурата на този бизнес неминуемо включва екипа. Този екип трябва да бъде мотивиран, трябва да вижда развитието на бизнеса, трябва да вижда пряко пред очите си как неговите усилия рефлектират и стават материални. Да ги вижда, да може да ги пипне, да ги усети. Това се изразява понякога в личностното, кариерното израстване, много пъти обаче е и средата на работа. Това колективът да бъде в добри взаимоотношения, мястото на работа да бъде комфортно, да бъде приятно, да ти доставя удоволствие, да се вълнуваш, когато отиваш на работа, а не да го приемаш като задължение, което осигурява на същия ти. Всъщност, мисля, че живеем във времена, в които хората много повече ценят емоциите и чувствата си, и това просто да се работи не е достатъчно за това да бъде пълноценен живота на хората. Тази фирма, имаме пример на това, че собственикът на фирмата е изключително нащрек, изключително подготвен и с внимание към това колектива да се чувства добре. Това беше заданието от самото начало, виждаме го и сега, когато в този офис се работи. Не знам дали аз имам любим кът в този офис, не знам дали хората също предпочитат някой кът, защото има толкова много хубави места, но наистина това място, което в действителност не покрива някаква особена нужда, е място, което е наистина вдъхновяващо за почивка, за това да погалиш Хектор, офисната котка, не иска да ме изяде, напротив, радва се, място наистина, в което да се заредиш с енергия и да си вземеш дъх. Когато една компания расте, когато успехите й се повишават, тогава е най-естественото, най-умното, според мен, стратегически да се реинвестира в това да продължава израстването. Тоест, като казвам, че успехът е път, а и никога не е дестинация, всеки един успешен бизнесмен, според мен, има на ум за това да връща от успехите обратно към колектива, към екипа, към бизнеса, за да може това нещо да се поддържа и да продължава да расте.
това за мен е успешна практика. Аз лично се вдъхновявам от такива бизнеси, които ценят екипа. Имаме вече няколко офиса зад гърба си и изключително удоволствие, изключителна гордост за мен като част от този процес, създавайки средата, в която те да работят, да виждам как това нещо е стъпка нагоре, как колектива расте, как колектива е отдаден на тази работа, защото няма успешен бизнес без мотивирани, амбицирани хора, които да работят заедно със собственика на бизнеса към успеха. Денят ви да е прекрасен! И така, приятели, завършваме в това прекрасно пространство, което е мястото за обед, мястото за събиране на целия колектив. Те спазват тази традиция и това е наистина вдъхновяващо. Ако това офис пространство, макар не изглеждащо офисно, да ви е вдъхновило, да ви е накарало да повярвате, че работата не е задължително да бъде трудна, уморителна, тежка, а напротив, да бъде вдъхновяваща и мотивираща, ще се радвам да разбера вашето мнение в коментарите под епизода и до нови срещи! Следващия път тук в 10 Студио Шкафа. Ей, абонирайте се за канала! Не може да си представите колко интересни неща предстоят. До скоро!